уважаеми студенти, уважаеми преподаватели, уважаеми служители на Тракийския университет, уважаеми приятели на Тракийския университет. Обръщам се към вас да ви информирам, че днес, 2 юни, аз навършвам 65 години и приключвам да бъда ректор на Тракийския университет Стара Загора и моята работа в Тракийския университет Стара Загора като преподавател. Аз искам да споделя с вас, че за мен беше огромна привилегия да бъда ректор на Тракийския университет през последните 5 години и половина и да мога да дам 100% от силите си, от енергията си и да работя от сърце за университета, който толкова много обичам, който съм завършил и в който работя повече от 35 години. Аз първо искам да изкажа една благодарност на ректорите, които са били преди мене, защото те са поставили едни добри основи, върху които ние последните 5 години успяхме да надградим и да превърнем Тракийския университет като един от лидерите на висшето образование в България, който строи изключително стабилно на картата на висшето образование, не само в образователната част, в научно-развойната дейност, в трансфера на технологии и в областта на иновациите. През последните години постигнахме успехи, които са видими за университета. Ако започнем с финансите, трябва да кажем, че бюджета на Тракийския университет беше увеличен за 5 години и половина 3 пъти. И той стигна близо 100 милиона лева. Със същия кадрови състав, който управлява финансите, в Тракийския университет работят 1200 преподаватели и служители, от които 670 са академичен състав. През последните 5 години значително увеличихме възнагражденията на преподавателите от асистент до професор, на всички служители и всички работещи в университета. И това увеличение е в порядъка на 150%. По време на COVID-а, когато другите предприятия и институции освобождаваха хора, ние не само не освобождавахме работници, но увеличахме заплатите с по 20%. В областта на учебната работа успяхме всяка година да си изпълним държавната поръчка и увеличихме броя на българските студенти 42%. 65 нови специалности открихме. Хибридни с други университети, като Софийския университет, Университета за национално и световно стопанство. Чуждестранните студенти увеличихме с 200%. И вече 10% от студентите, а те са над 10 000, са чуждестранни студенти от 65 държави. И то от странни дестинации, като започнем от Китай, Монголия, Южна Корея, Сингапур, Малайзия, минем през цяла Европа, Северна Америка, Канада, Съединените американски щати и стигнем до Ямайка. В областта на научно-изследователската дейност Тракийския университет стои много стабилно, защото е част от изследователските университети в България и темите, по които работим, са наистина темите на днешния ден и на утрешния ден. Това е човека, неговото здраве, благосъстояние, сигурност. Втората посока е продоволствената сигурност и най-вече осигуряването на храната качествена и здравословна. Третата посока е превенция на климатичните промени, опазване на околната среда и четвъртата е дигитализация на всички сектори, по които работи Тракийския университет. Имам предвид от образование, наука, административна дейност, целият аграрен сектор и няма как да ни кажа, че вече 6 години Тракийския университет е на първо място в рейтинговата класация от 2 направления – ветеринарна медицина и животновъдство. И продължаваме в тая посока да държим изключително високо ниво. И ние стартираме нашата дейност от преди толкова години с двата най-стари факултета, аграрния и ветеринарния. Но сега мечтаеме и стартирахме нов факултет по дигитални и зелени технологии, който вече е на финала и много скоро очакваме, че той ще бъде факт, като едно основно структурно звено в Тракийския университет, където се изучават специалности като киберсигурност, софтуерно инженерство, изкуствен интелект, водородни технологии. Проектите, по които работиме, са изключително иновативни. Това са водородните технологии с финансов ресурс от близо 100 милиона лева. Броя на докторантите последните 5 години нарасна с 300%.
и тая тенденция продължава. По отношение на инфраструктурата, ние успяхме да завършим много инфраструктурни проекти. Най-важните са Академичния информационен център, това е Университетската централна библиотека и то с финансов ресурс от Министерството на регионалното развитие, което стартирахме 3 милиона и 600 хиляди лева. Успяхме почти всички сгради да ги приведем към най-новите норми за енергийна ефективност с енергоспестяващи мерки, като сме използвали финансови ресурси собствени и от различни проекти. Общежитията също така са ремонтирани. До няколко месеца ще приключи ремонта на последните 3 блока, блок 5, 6 и 7, които стават едни модерни общежития, може би едни от най-модерните в България, бих казал. Завършихме учебни корпуси 12 и 13 и целият комплекс в Тракийския университет вече е завършен. Остават още обекти, които трябва да завършим, защото ние сме ги стартирали от много години и те са на финала и вярвам, че следващото ръководство ще се погрижи това да стане факт още тази година. Това е нашата учебна база и възстановителна база на Старозагорските минерални бани, което се строи повече от 35 години. В международен план трябва да споделя с вас, че Тракийския университет е интернационален университет, глобален университет, който влезе в световните класации на Таймс. Само 4 български университета са в тая класация, а Тракийския е единствения извън столичен университет, който е в тая класация. Ние имаме над 250 договора с различни университети от Съединените американски щати, Канада, цяла Европа, Англия, Германия, Португалия, Холандия, Франция, Австрия, Турция, Гърция, Македония, Румъния, чак до Китай, Монголия и то с водещи университети, които са лидери в научно-развойната дейност в света. Отворихме вратите за пътуване на нашите студенти и всяка година през последните 2-3 години след COVID-пандемията хиляди студенти, докторанти и наши преподаватели пътуват до най-различни дестинации по света и това, което днес ние сееме, плодовете ще се берат следващите 25-30 години, защото това, което днес залагаме, няма как веднага да му се видят резултатите, но тия хора, които пътуват по чужбина, те идват с нови идеи, с нови възможности, с нови познания, които вярвам, че ще ги трансферират в нашия Тракийски университет. Бих пожелал на следващото и следващите ръководства да продължат тази тенденция за повишаване броя на студентите, за повишаване качеството на образованието, за повишаване на подобряване на учебните планове и програми, за да бъде университета отново в групата на изследователските университети, да се продължи увеличаването броя на докторантите, да се подобри инфраструктурата научна, образователна и да се надгражда това, което ние сме поставили като основа. Няма как да ни изража и моята благодарност през тези години от подкрепата на община Стара Загора и лично на кмета господин Живко Тодоров, който от първия ден на ректорския мандат до сега усещаме подкрепата на общината. Не мога как да не кажа едно голямо благодаря на Министерството на образованието и науката, през всички министри, които са били. Случайно и не, аз като станах ректор, господин Красимир Вълчев беше министър на образованието. Сега като приключвам моя мандат, той също е министър на образованието, казвам едно голямо благодаря. Благодаря и на нашия обичан и уважаван митрополит Киприян, който винаги е бил до нас, винаги ни е подкрепял и усещахме Божията помощ през целия този период. Аз се оттеглям с пълно задоволство и казвам едно голямо благодаря, че имах тая възможност и за мен беше чест да бъда ректор на Тракийския университет. Но вече е време и аз да си дам почивка, да обърна внимание на моето голямо семейство и да поема по друг път и други активности. И накрая искам да кажа и благодаря на Господ за подкрепата, защото без Неговата подкрепа нямаше всичко това нещо да се случи. За мен още веднъж ви казвам, беше чест да бъда ректор на Тракийския университет и където и да отида, винаги съм имал самочувствието като такъв. Благодаря ви, уважаеми колеги, приятели на Тракийския университет.